Халелуя, отдайте цялата слава на Исус. Мощно отдайте слава на Исус, защото Той е този, който заслужава. Можете да вземете вашите места. Слава на бъде на Господа. Ние сме изключително благодарни за това, че между нас днес имаме гост и това е пастор Колю. Заедно с неговите братя, нека да ги аплодираме, да благодарим на Бога за тях. И искам да ви кажа, че наистина ние сме благодарни на Господа за това, че Той може да бъде заедно с нас. Винаги съм бил изключително щастлив, когато пастор Колю ни гостува и когато знам, че Той ще ни послужи, защото винаги това, което Той ще ни каже, ще ни насърчи, винаги ни изпълва, винаги ни издига и винаги съм бил с очакване това, което ще ни каже, защото винаги излиза от Неговата уста мъдрост и Неговото проповядване е изключително благословено, силно, така че ние благодарим на Бога толкова много за Него и за Неговото семейство. И ние отдаваме цялата слава на Бога. Благодарим на Бога за Неговото служение. Благодарим на Бога за това, че Бог го благослови с прекрасна съпруга, дъщеря. Благодарим на Бога за това, че Той е нашият брат. Благодарим на Бога, че ние го познаваме. И благодарим на Бога за Неговата църква. Така че ние отдаваме цялата слава на Бога. И аз бързам да му дам тази възможност да ни послужи, защото ние се навярвам, че има нещо добро, което Бог е вложил в Него. Вие в очакване ли сте? Ако ви сте в очакване, нека да го аплодираме. Пастор Коля, заповядай. Слава на Господа. Амин. Аз също съм изключително благодарен на Господ за това, че имам възможност тази вечер да бъда с вас. И нищо не е случайно на тази земя. Амин. Тази вечер това събитие и ние не сме случайни на това място. Амин. Аз вярвам, че това е вечер, в която Господ иска да ни насърчи всички заедно. И не само да ни насърчи, но и да ни учи. Ние имаме нужда от Бог да ни учи. Имаме нужда да ни насърчава. Имаме нужда да ни изобличава даже някой път. Нали? Някой път аз насърчавам моята дъщеря и казвам много добри думи, но някой път аз и се карам. И казвам, и така няма да правиш. По същия начин е с нашия небесен баща. Някой път той ни учи, някой път ни насърчава, някой път ни наставлява, някой път той даже може да ни изобличава. Днеска Словото на Бога е за учене. Тази вечер имам такава тема, която ще учиме от Бога. Сериозна тема ще учиме. Да бъдем зрели християни. Не само да сме християни. Аз благославям всеки един от вас, който сте на това място и благодаря на Господа за това, че вие сте на това място. Но сърцето на Бога иска да има зрели деца. Той иска неговите деца да озреят и да станат духовни, да растат в духа, да растат в вярата. И не само да бъдем вярващи, но да растеме в вярата, да имаме растеж в нашия живот. В Библията има един човек, който е много специален за мен и аз много пъти съм се учил от неговия живот. Един мъдър, един смирен, един изключителен човек в Божието Слово. И един човек, който имаше разбиране, познаваше Бога и имаше разбиране защо някои неща се случат в неговия живот. И това е Йосиф. Почти всички вие знаете историята на Йосиф. Аз така набързо само ще мина накратко за неговата история, но нашата тема тази вечер се намира след смъртта на неговия баща Яков. Когато неговия баща Яков почина, се случи нещо. И там тази вечер ние ще гледаме. Но кой е Йосиф? Йосиф е синът на Яков от неговата възлюбена жена Рахил. 7 години Яков работи, за да вземе Рахил. Но вместо Рахил, той беше измамен, получи друга жена. Но той обичаше Рахил с цялото сърце. И когато той придоби от любимата си жена син, той обичаше много Йосиф. Яков имаше много деца, но от всичките си деца той обичаше най-много Йосиф. Името на Йосиф означава дано Бог прибави. Още Бог да прибави. Хубаво име, нали? Дано Бог прибави.
Още, Господи, искаме още да ни дадеш. Дай ни още, дай ни още, дай ни още. Това дано Бог прибави, означава, че искаме от Бог Той да прибавя в нашия живот неща. Но в края на историята на Йосиф беше му дадено друго име. И много, много, много силно име беше дадено на Йосиф. Цафнат Панеях, което означава спасението на века или спасението на света. Има ли разлика между двете му имена? Дано Бог прибави и спасението на века. Има. И тя е огромна разлика. Дано Бог прибави, това ще ви го кажа, това е много бедно мислене. Бедно мислене. Още, Господи, дай ми още. Господ не иска да ни дава още. Той иска да ни дава много. Амин. Той не иска да ни дава още малко любов, още малко вяра, още малко твърдост, още малко увереност, още малко неща. Не, Господ не иска още малко. Той иска да ни даде много неща. Амин. И Той иска ние, също като Йосиф, да бъдем за спасението на този квартал. Амин. Ти и аз, всички ние, сме избрани от Бог да се родим в Столипиново. И това не е случайно. Ти не си роден случайно в Столипиново и не си роден в частта, в която си роден в Столипиново. Вие сте родени в ромската част на Столипиново, защото Бог иска да ви употреби, да може да спаси чрез вас още други роми. Ние сме родени в турската част на Столипиново. Защо? За да може Бог да ни употреби и да спаси и другите турци. Господ иска чрез нас да спаси този квартал. Амин. Аз казах миналата седмица в нашето събрание, копнежът на сърцето на Бога е да употреби всеки един от нас. Той иска да ни употреби. Няма значение дали си мъж, дали си жена, няма значение дали си малък, дали си голям, няма значение с какво образование си. Бог не гледа тези неща. Бог иска да употреби всеки един от вас. Бог не иска да употребява само хвалението. Бог не иска да употребява само пастирите, да употребява само служителите. Той иска да употреби всяка една част от вас. Всяка една част от тялото си. Всеки един от вас е една част от тялото на Бога. И Бог иска да ви употреби. Амин. Но Йосиф, за да стане дано Бог да прибави спасението на века, той мина през много, много неща. Кажете, през много неща. И много горчиви, много тежки неща мина той. Той беше на 17 години, неговия баща му даде една дреха. И тази дреха стана повод другите братя да го ревнуват и да го мразят. Собствените му братя го ненавиждаха и го мразиха, го презираха. Заради любовта, заради отношението на баща му, те го мразиха. А имаше и още нещо друго. Йосиф имаше сънища. И той беше в началото още много зелен. Той нямаше много опитности. Не беше много мъдър Йосиф в началото. И той отиде и каза, аз сънувах един сън. Звездите, слънцето, луната, на мене ми се покланят. Даже баща му се ядоса. Даже Яков му се ядоса. Какъв е този сън, който сънуваш? Нима аз, майка ти и братята ти ще се покланяме на тебе. Какъв е този сън? Даже Яков му се ядоса. И братята му, като чуваха неговите сънища, още повече го мразиха и го ненавиждаха. След това още един сън. На полето събират жито и когато събират, връзват сноповете и сноповете на неговите братя му се поклониха на неговия сноп. Абе, какви са тия сънища от него? И братята му направиха един план. Ние ще го оправиме. Той ще види какво ще стане с него. И те го мразиха. Според вас, добре ли е да те мрази собственият ти брат? Това приятно ли е? Кой би се чувствал добре, когато го мрази собствения му брат? И представете си сега 10 братя да имаш и всички да те мразят. Каква голяма ситуация. И един ден Йосиф отиде при братята си и те го хванаха и го хвърлиха в един ров. После минаваше един керван и те казаха, бе, що да не скараме малко пари от него? Да си възползваме от него. И те го продадоха за 20 сребърника.
Библията ни казва, че когато в 39-та глава, в 37-та, извинявайте, глава, казва, че всичко това, каквото се случваше с Йосиф, Йосиф беше на 17 години. Но когато той се представи пред фараона, за да тълкува съня на фараона, Библията ни казва, че той беше на 30 години. От 17 до 30, това са цели 13 години. Кажете 13 години. Как минаха тези 13 години за Йосиф? Неговите собствени братя го мразиха, неговите собствени братя го предадоха, неговите собствени братя направиха толкова голямо зло на него, че 13 години Йосиф трябваше да страда. Той отиде в дома на Потифар като слуга. Той, който беше толкова нежен, толкова обичан от баща си, който беше като писано яйце в дома на баща си, сега беше роб. Той стана роб в чужд дом и той трябваше да слугува като роб в чужд дом. Но Библията ни казва, че където отиваше Йосиф, Бог беше с него. Йосиф беше продаден в Египет. Светия Дух подчертава, Бог беше с Йосиф. Йосиф беше в дома на Потифар и Библията подчертава, Бог беше с Йосиф. Йосиф от дома на Потифар изпадна още повече. И заради това, че той стоеше в правдата си, изпадна в затвора. Аз съм казвал, днешните затвори са като хотели. Един ден в едно погребение се срещнах с един затворник и той ми каза, че когато излизаше от затвора, каза на своите съкилийници, пазете ми мястото, защото аз ще се върна пак. И знаете ли какво ми каза? Абе, човек вика, там ми дават безплатна храна. Дават ми безплатен сапун, дават ми шампуан безплатно, дават ми всичко безплатно. За ток не мисля, за въглища не мисля, за нищо не мисля. Аз съм, вика, много добре там. И затова казах, вика, да ми запазят мястото там. Днескашните затвори са като хотели. Но тогавашните затвори дали са били с такива условия? Не. И Йосиф трябвало дълги години да бъде в затвора заради братята си. Защото те го мразиха, те го хвърлиха в един ров и те го продадоха. Но според вас, дали Йосиф имаше злоба в сърцето си към братята си? Имаше ли той намерение да се отмъщава на братята? Представяте ли си 13 години от твоя живот да бъдеш мъчен заради твоите братя? Какво ще стане в твоето сърце? Не една лоша постъпка да ти направи някой човек. Чувате ли? Не една лоша постъпка да ти направи. Цели 13 години да страдаш заради тях. И то голямо страдание. И в това страдание ще имаш ли вътре в себе си гняв? Ще имаш ли в себе си злоба? Ще имаш ли мъст в себе си? На колко от вас някога, някои хора са ви правили нещо лошо, нещо зло? На колко от вас? Преди 7 години ние си купихме една къща в Кючи. Това е в най-лошия квартал, в най-лошата част на Столипиново. Едни малки къщи. И когато ние си купихме там къща, тогава едни момчета скочиха в моя двор и 3-4 пъти те откраднаха от мене неща. И те откраднаха моите машини, те откраднаха даже олиото ми. Имах 10 литра олио. Хората са откраднали даже олио. Аз казвам, Господи, поне олиото да бяха оставили. Айде, машините са ги взели, поне олиото да бяха оставили, да готвиме. И аз знам кои момчета направиха това. Знам. Други момчета, които бяха с тях, дойдоха и ми казаха, батко, ще ти кажем, еди кой си, влезнаха в твоя двор и те откраднаха машините. Аз даже в полицията не отидох. Не само не отидох в полицията, но същите момчета след няколко дена разболя се тяхното дете и нямаха пари да купят лекарства. И те дойдоха в моя магазин и ми казаха, батко, можеш ли да ми дадеш 20 лева да си купя лекарства на детето? Защото детето ми е много болно, аз нямам пари откъде да му взема лекарствата.
казах, няма проблеми. Веднага изкарах и му дадох 20 лева. Той си купи на детето лекарства. И след време, същите момчета дойдоха и казаха, батко, ние влезнахме в твоята къща и откраднахме твоите неща. Но ние сега сме много пишман. Ние не знаехме какъв човек си ти, не познавахме тебе, затова направихме това. Прости ни, батко, казаха. И сега тези момчета ми обичат и ми уважават. Аз ако бях отишъл в полицията, да ги дам, да ги бият, да ми изкарат нещата, може би щях да спечеля нещо. Но никога нямаш да може да се прослави името на моя Бог. Аз им казах, аз знаех, че вие го направихте. И те казаха, въпреки че ти знаеше, че ние влезнахме в твоя дом, ти ни даде пари, така ли? Казах, да, така. Защото моя Бог така ме учи. Скъпи братя и сестри, независимо какво отношението на другите хора към нас, Бог няма да се занимава да ни пита нас за отношението на хората към нас. Бог ще ни пита нас какво е нашето отношение към хората. Сърцето на Йосиф беше сърце на зрял мъж, сърце на зрял вярващ, че той познаваше Бога. И той нямаше злоба вътре в сърцето си към братята си. Въпреки че цели 13 години той страдаше заради тях. Въпреки че той мина през много тежки неща, цели 13 години заради тях. Той нямаше злоба. Той нямаше отмъщение. Даже вие знаете, когато той се разкриваше на братята си, той направи един сценарий. Като филм. Йосиф направи като филм. Нали? Много интересна ситуация. Дойдоха братята му, те не го познаха, той ги позна. И той им направи малък план да ги изпита. Да види техното сърце. И знаете историята. Първо той взе Симеон за заложник и после Вениамин, неговия собствен брат, за заложник. И след това той се разкри на братята си. И братята му мислиха, че той ще се отмъщава. Но днеска Библията ни казва нещо много интересно. Нека да четеме сега от Божието Слово, Битие, 50 глава. Петнайсети стих. В началото на 50 глава Библията ни казва, че Яков умира. И сега, когато вече Яков умря, братята на Йосиф, те са много оплашени. И те мислеха, че Йосиф се държи с тях добре заради баща им. Че Йосиф има респект и уважение към баща си, затова не може да им направи нещо лошо. Сега вече Яков е мъртъв. Тяхната гаранция, тяхната защита, като че ли я няма. Когато вече умира Яков, и вижте сега, от 15 стих надолу четеме. А като видяха Йосифовите братя, че умря баща им, казаха си, може Йосиф да ни намрази и да ни възвърне жестоко за всичкото зло, което сме му сторили. Затова пратиха да кажат на Йосиф, преди да умре баща ти, ни заповяда. Така да кажете на Йосиф, прости, моля ти се, престъплението на братята си и греха им, злото, което ти сториха. И тъй, прости, молим ти се, престъплението на слугите на бащиния ти Бог. А Йосиф се разплака, когато му говориха. И те си мислиха сега, вече баща ни е мъртъв. Сега вече Йосиф ще се отмъсти за цялото зло, което ние му сторихме. И какво да направиме? Сега да измислиме някакъв начин. Ние не четеме в Словото Яков да е казал тези думи. Но те казват, баща ни, като беше жив, той каза, кажете на Йосиф да прости на братята си. Кажете на Йосиф да не стори нищо зло на братята си. Все че техния баща беше предал тези думи. Но когато Йосиф чу тези думи, той плака. И не само плака. Слушайте, скъпоценни братя и сестри, колко силни думи излязоха от неговата уста. После отидоха, братята му паднаха пред него и рекоха, ето ние сме ти слуги. А Йосиф им каза, не бойте се, нима съм аз вместо Бога. Вие наистина намислихте зло против мене, но Бог го обърна за добро,
за да спаси живота на много люди, както и стана днес. Така че не бойте се, аз ще храня вас и децата ви. И утеши ги и им говори любезно. Никаква злоба в неговото сърце. Нищо не е останало следа в неговото сърце. Той нямаше яд, той нямаше злоба към братята си, въпреки че неговите братя му причиниха толкова зло. Йосиф имаше разбиране. Моите братя ми направиха зло, но Бог обърна злото в добро. Нямаше как аз да вляза в двореца на фараона и да стана втория човек след фараона, ако не бях минал през всичките тези неща, които минах. И той казваше на братята си: вие наистина ми сторихте зло, но Бог го обърна в добро. Алелуя! Нашият Бог е способен да обръща злините, които хората правят на нас, в добри неща. Вие ще кажете: брат Колю, да, ама не винаги злото, което хората правят на нас, се обръща в добро. Не, винаги. Всеки път, когато някой ти направи нещо зло, всеки път, когато някой те онеправдае, всеки път, когато някой те наскърби, те нарани, това се превръща в добро за теб. Ще кажеш как? Имаш възможност да преживееш Словото на Господа. Имаш възможност да обърнеш другата си буза на този, който те плясва една. Имаш възможност да практикуваш Словото на Бога. Ако никой никога нищо не ни прави, как ще практикуваме Словото да обичаме нашите врагове и да се молиме за тези, които не правят пакост? Как ще практикуваме Словото? Как ще го живееме това Слово, ако ние нямаме ситуации, в които да изпадаме? Аз като християнин минах през много трудни неща в моя живот. Ако моята основа не беше Исус, аз нямаше да съм християнин днес. Защото цялото ми племе, всичките ми роднини са мюсюлмани. И всички са ходжи. Аз единствен съм християнин от цялото ми племе, от всичките ми роднини. И минах такива неща, които не са за разказване. Не са за слушане, не мога да ви ги казвам. Минах през много тежки неща в моя християнски живот. Но, скъпи братя и сестри, в моето сърце никога не позволих да имам горчивина. И моя Бог никога не ми позволи да имам горчивина. Дори към хора, които ме нараняваха, дори към хора, които говориха против мене, дори хора, които ми правиха зло, моя Господ ме учеше аз да бъда добър към тях. В нашата църква един ден един брат се изправи и каза така: от днес нататъка аз също съм пастор на тази църква. И ние се очудихме. Представете ли си сега? Някой брат от църквата изведнъж да се справи пред вас и да каже: от днес аз съм пастор на църквата. Абе брат, чакай малко бе, така не стават тия работи. Добре, хубаво нещо искаш, но за да станеш пастор има ред, има изисквания. Чакай. Аз когато му казах тези неща, той тогава много се ядоса и каза: ти си държиш мястото на пастор, страхуваш се да не ти отнема мястото на пастор, затова не позволяваш друг да стане пастор, но ти не си от Бога. Той започна да говори грозни неща на мене в лицето ми. И той излезна в квартал Столипиново между турските християни и разпространяваше много лоши неща за мене. Стигна до такъв момент да ме пцува и да ме кълне в лицето, в очите. Стигна до такъв момент да дойде и да ми каже: ти си Голият, аз съм Давид. Един ден аз ще те убия тебе. Да, така ми каза. И ми каза: ако знам, че няма да ме осъдят, направо взимам един пистолет и те гръмвам. Само защото му казах: брат, чакай, може ти имаш друга дарба, чакай да видим каква е Божията воля. Зло не му направих. Само му казах: чакай. Той много се ядоса, защото имаше голямо желание. Но този наш брат беше малко нестабилен в ума. Той не беше малко така зрял човек. Докато той правеше всички тези неща, един ден аз получих светлина от Бога. Бог ми каза нещо много силно. Колю каза: сега той е дъската, на която аз ти пиша уроци, които да учиш. Сега чрез този човек ти можеш да учиш. Ти можеш да учиш да го благославиш, когато той те кълне. Ти може да учиш сега да го обичаш, когато той те мрази. Ти сега може да учиш
да му правиш добро, когато той ти прави зло. Ето сега имаш възможност да преживееш моето слово. Вътре в мене получих светлина, че той е като дъска, на която Бог пише уроци на мене. И аз започнах да се моля за него. И започнах да го благославям. Господи, прости му. Господи, благослови го. Господи, имай милост към него. Господи, не му го считай за грях. И започнах да се моля за него. След няколко седмици той имаше бъбречна криза. Не знам колко от вас някога сте имали и да нямате, никога в името на Исус да нямате бъбречна криза. Но аз един ден видях моята съпруга как има бъбречна криза. Това е най-страшната болка. Почти нетърпима болка. И този човек имаше такива болки. И те нямаха пари за храна, нямаха пари и за лекарства. И в това състояние, когато той беше, Господ ми каза вътре в мене: Колю, искам да отидеш в аптеката, да му купиш лекарства. Искам да отидеш в един магазин, да им купиш храна и да отидеш в тях. Моето естество, човешкото ми естество, се възпротиви на това. Казвам не. Той е човек, толкова зли неща ми говори, толкова зли неща говори в целия квартал. Той цапаше името ми, говореше лъжи за мене. Аз как да отивам сега да му нося лекарства, да му нося храна? Но усетих, че трябва да си покоря на Господа. И аз направих това, което Господ ми каза. Отидех, взех лекарства, взех храна, влязох в тях. Когато той видя, че аз влязох в тях, той се срамуваше да погледне лицето ми. Нямаше смелост да погледне лицето ми. На земята гледаше и не можеше да гледа лицето ми. Аз му дадох лекарства, дадох му храна и му казах колко много го обичам. Ама истински и му казах, че го обичам. Не само от уста, лицемерно да му кажа, аз те обичам. В сърцето ми нямах никаква злоба към него. Сърцето ми беше напълно освободено. Скъпи брати и сестри, в началото аз ви казах, Господ иска ние да станем зрели християни. Зрели християни, те бързо прощават и забравят. Зрели християни, те не таят злоба вътре в себе си. Зрелите християни са хора, които могат да дадат любов на хора, които ги мразят. Кога ще стигнем стандарта на Словото на Бога? Да обичаме враговете си. Имаме ли врагове в нашия живот? Все има някъде някой, нали? Който мисли нашето зло. Знаете ли, аз най-много се притеснявам за себе си, когато не мога да обичам един човек. Имал съм такива ситуации в моя живот. Аз съм искрен днеска пред вас. Имало и такива хора, които не съм могъл да ги обичам. И тогава аз с голяма тревога отивах пред престола на Бога, биех тревога, казвах: Господи, помогни ми, имай милост към мене. Помогни ми, Господи. Аз много се страхувам да не мога да обичам един човек. Сега искам да ви питам, сериозно. Има ли хора, които не може да обичате? Заради тяхната арогантност, заради тяхната злоба, заради тяхната хитрост, заради това, че ви употребяват, заради това, че ви правят зло, заради това, че говорят след вас. Независимо кои са, дали са близки, роднини, комши, кои са. Има ли такива хора във вашия живот? Нямате ли? Има ли? Не е важно дали хората ни обичат. Важно е дали ние дали ги обичаме. Не е важно дали хората ни прощават. Важно дали ние прощаваме. Не е важно дали в сърцето на хората има злоба към нас. Важно дали в нашето сърце има злоба. Ние виждаме Йосиф, въпреки че той толкова много пати заради братята си, толкова много страда заради братята си, той нямаше злоба вътре в сърцето си към братята си. И даже след като те дойдоха при него, паднаха на земята пред него и казаха: ние сме твоите слуги. Същите братя, които като чуваха неговите сънища и го презираха и му се ядосваха, сега неговите братя паднаха пред него и му казаха: ние сме твоите слуги. Каквото искаш, това прави с нас. Йосиф започна да плаче. Аз да не съм на мястото на Господ, казва. Защо ми говорите така? Да, вие ми сторихте зло, но Бог го обърна към добро, за да се спаси толкова много народ. Йосиф имаше разбиране, че ситуациите, които той мина, бяха за да може Бог да го докара в двореца на фараона. Иначе как Йосиф от ханаанската земя ще влезе в фараоновия дворец и ще стане най-великият втори човек в двореца? Как ще стане? Как ще стане? Имаше начин
И този начин минаваше през рова, минаваше през къщата на Потифар и минаваше през дълги години в тъмницата. Скъпи брати и сестри, време е да спрем да бъдем духовни бебета. Нека да кажем амин. Време е да станем зрели християни. Време е да живеем Словото на Бога. Време е хората да видят наистина, че ние практикуваме Словото на Бога. Време е хората да видят в нас истинска любов към тях. Време е хората да видят, че ние сме децата на живия Бог. Халелуя! Ние сме децата на онзи, който беше прикован на кръста, ръцете му, краката му прободени, течеше кръв от него от всякъде, беше бичуван, плътта му беше направена като на парчета и в същия момент, когато той беше на кръста, същия този наш баща, същия нашия Господ Исус от кръста се помоли за враговете си, Отче, прости им, защото не знаят какво правят. Ние сме децата на такъв Господ и Господ иска ние да вървим по Неговия пример и да обичаме всеки един човек на тази земя. Аз искам да ви кажа, ако не обичате един човек на тази земя, проблема не е на човека, когото не обичате. Не. Проблема е във вас. Проблема е във вас. Ако аз не мога да обичам един човек, проблема не е на човека, че не го обичам. Проблема е в мен, че аз не мога да го обичам. А ние трябва да обичаме всеки един човек на тази земя. И добрите хора да ги обичаме, и злите хора да ги обичаме. Един ден аз работих в една фирма и тази фирма трябваше да работя нощна смена. Цяла нощ работих с жени, на които аз носих плодове, зеленчуци. Те ги сортирваха, обаче тези жени бяха много лоши жени. Бяха много, извинявайте се за думата, много такива нагли, много неграмотни и много нахални жени бяха. И цяла вечер говориха мръсни неща, псуваха, кълняха, даже кълняха и псуваха Бога. Такива жени. И докато аз работих с тях, аз праведния Колю, святия Колю, като виждах тези грешници, ги намразих в сърцето си. И си казвам, Господи, какви мръсни хора, какви долни хора. Това, което ви разказвам, беше преди 14-15 години. И аз намразих тези хора. И не исках да хода на работа заради тях. Даже някой път аз им правих забележки и им казвам, не ви ли е срам да говорите такива мръсни неща? Как не ви е срам? Тук има толкова много хора. Те още повече говореха. Една вечер аз легнах да спя. Преди да спа, така изведнъж главата ми беше в възглавницата, изведнъж Словото на Бога дойде в мене. Обаче, не като в мислите ми да дойде, като живо Слово дойде в мене. И какво Слово дойде, брати и сестри? Дойде Словото, когато Господ казва, бъдете милостиви като вашия небесен Отец, защото Той прави дъжда си. Дава дъжда си и за праведните, и за неправедните. Той дава слънцето и за праведните, и за неправедните. И в този момент, това не мога да ви го опиша, само ако човек, който го преживял, може да разбере, като че ли Господ ми каза, Колю, искаш ли да видиш моето сърце към тези хора? И като че ли Бог отвори сърцето си, като че ли нещо се отвори пред мене. И осъзнах колко много Господ обича тези жени. Колко много ги обича. И започнах да плача. И казах, Господи, как можеш да ги обичаш? Те са толкова зли. Как можеш да ги обичаш, Господи? Но видях, че Божията любов, тя е непроменима любов. Тя не се променя заради обстоятелствата. Тя не се променя заради греховете на хората. Господ обича дори грешниците. Много хора казват, Бог мрази греха. Обича грешника. Да, това е истина. Бог мрази греха, но Той обича грешниците. И видях, сърцето на Бога е пълно с любов към грешниците. Той обича всеки един човек. И не само обича всеки един човек. Той иска и ние да имаме Неговото сърце. Алелуя! Бог иска аз, Бог иска ти, Бог иска ние всички да имаме Неговото сърце. Затова Той каза, бъдете милостиви, като вашия небесен Отец. Нашият небесен Отец милостив ли е?
Милостив ли е? Към кого? Към нас? Към нас ли само? Само към праведните ли? И неправедните, и към грешниците. Каква голяма любов, каква голяма милост има в нашия Бог. Вярвайте ми, аз зададох въпрос на Бога: Господи, как можеш да ги обичаш? Те не са достойни за Твоята любов. А дали аз съм достоен за любовта на Бога? Не мисля. Всъщност, нито един човек не е достоен за любовта на Бога. Защото всички ние сме грешници. Но Бог показа милост към нас. Алелуя! И сега Той иска ние да имаме милост към другите хора. Зрял християнин, зрял вярващ, озрял християнин, той може да обича дори враговете си. Той може да обича хората, които му правят зло. Той не държи злоба в сърцето си към никого. Дори когато го наскърбят, той бързо забравя тези неща. Човек, от когото аз учих, моя духовен родител, казваше: знаете ли какво означава да простиш? Да забравиш. И много пъти някои брати идват при мен и ми казват: брат Колю, прости ми за това, прости ми за това. Аз казвам: защо? Нали ти направих? Аз викам: не помня. Аз не помня. Вие помните ли, когато хората ви правят нещо лошо? С колко време помните? Седмици ли помните? Има някои братя и сестри са много паметливи. Много паметливи. С години помнят, с години какво са им правили хората. И като стане въпрос: той ония какво ми направи. Ако си простил на този човек, ти няма да помниш. Прошка означава да простиш, означава да забравиш. Исус прости нашите грехове, Той забрави нашите грехове. Господ прости нашите грехове, Той ги хвърли къде? Къде ги хвърли? Библията пише къде? В дълбините на морето, в дъното на морето. Господи, благодаря Ти. Алелуя! Ти искаш да станем като Тебе. Алелуя! Господ иска да станем като Него, брати и сестри. Да имаме Неговия живот, да имаме Неговото сърце, да имаме Неговото мислене, да имаме Неговото поведение, Неговата обхода да имаме. Това са зрели християни. Амин! Аз се надявам църквата в ново поколение, не само не се надявам, но вярвам, че тук има зрели християни. Алелуя! Аз вярвам, че тук има зрели братя и сестри. Аз вярвам, че тук има хора, които ще вдигнат знамето на Бога в този квартал. С живота си, не с думите си. С живота си. Знамето на Бога не се вдига с думите ни. Хората са сити за думи. Вече хората изобщо не се впечатляват от думи. Но те се впечатляват от един живот, който е богоугоден. Един живот, който е в смирение, в милост, в любов. От такъв живот хората се впечатляват. Аз вярвам, че църква ново поколение, наистина вие ще станете знамето на Бога в този квартал. В тази част на квартала вие ще бъдете светлината на Бога, която ще осветлява неспасените хора. Но трябва да минем през неща. Трябва да минем през неща. Апостол Павел каза: през много скърби трябва да влезем в Божието царство. Тези скърби непременно не са да не бият хората, но някой да ти направи нещо лошо. Един ден, свършвам с това, ние купихме къща и в тази къща имаше едно малко магазинче. Сега ние продаваме там закуски. Той Петю знае, беше при нас, видя. Продаваме закуски. Това, което Петю продава, същото аз го продавам там. Ние сме с него колеги. И хванах един майстор да ми маже отвънка къщата. И докато майстора мажеше къщата, идва при мен един човек и до мене седи така канарче и моята дъщеря Радост отвънка седат до мене. И този човек нито аз го познавам, нито той ме познава. Нито имаме с него даване, нито имаме с него взимане. Нито здравей, нито нищо. Никога не сме имали нищо с човека. Идва и при мене започва да псува с най-мръсните думи на канарче и на Радост. С най-мръсните думи, с които може човек да използва, започна да псува жена ми, да псува и дъщеря ми пред мене. Без причина. Без нито една причина. Нищо не съм му направил на човека. Знаете ли, брати и сестри, за един мъж, специално към сестрите казвам това, за един мъж
Няма по-тежка ситуация от това някой да пцува жената и детето пред тебе. И да не можеш да защитиш жена ти. И в мене мъжкото му достоинство ми казва: ай, какъв мъж си, бе? Виж, какво прави на жената и на дъщеря ти пред всички комши вънка, пцува. Ти ставаш зарезил. Ти страхливец ли си, бе? А? Но вътре в мене аз усетих, че Господ ми казва: трябва да се смиря. И той обърна се от това да пцува канарче и да пцува радост, обърна се, започна да пцува мен в лицето. И да ми казва най-мръстите, най-мръстите думи на мене. Не стига това, той започна с юмруци, с ритници да удря моята кола, да чупи колата ми. И аз като камък, така застанах, нито ък, нито вък, само го гледах. И в този момент аз взех съпругата ми, влезнахме вътре в магазин, вътре в нашия двор. Той продължаваше да пцува и всички комши отвънка слушат и гледат цира. Да видим пастора какво ще прави сега. Аз казах един ден на нашите братя, ще го кажа и на тук на нашите братя сега от ново поколение. Когато пред тебе застане един грамаден, един такъв мускулест мъж и ти се перчи и ти казваш: чакай да се смиря пред Бога. Нали? Аз ти казвам, ти се оплаши от човека. Не се смиряваш пред Бога. Бъди честен, кажи истината. Видя го човека, че е грамаден, мускулест. Няма да го можеш да го набиеш и казваш: аз да се смирявам пред Бога. Господи, смирявам се сега. Да се смириш истински означава да дойде пред тебе един човек, който е много по-слаб от тебе. Да дойде и да ти казва груби неща, мръсни неща, тежки неща. Човека, който беше дошъл, той беше много слаб. И беше буквално само за един шамар, даже не за шамар, само да го бутнеш така. Такава степен беше човека. И аз се смирих и нищо не му казах. Същия човек на следващата сутрин идва при мен и ми казва: батко, направи ми едно голямо газирано, вика, от големите, че вика сърцето ми гори. Викам: батко, добре, ще ти направя едно газирано, но искам да ти питам нещо, пак с добро. Аз викам: какво зло съм ти сторил на тебе? Защо ти пцуваш жена ми? Защо пцуваш дъщеря ми? Защо пцуваш мене? Какво съм ти направил? И човека ме попита: аз ли, вика, направих това? Казвам: да, ти направи това с нощи. И човека си остави парите, не си взима газираното и той се обърна към себе си и се прокле сам себе си. Слушайте сега. Когато ние не се защитаваме, когато ние стоиме в Словото на Бога, когато ние стоиме върху канарата на Христовото Слово, стоиме здраво върху Словото на Бога, тогава Бог ще съди хората, които се занимават с теб и с мен. Човека каза: нека Бог да ме изгори. Türkçe dedi Allah yaksın beni. Една седмица този човек падна на легло и двете му ръце от тук до тук и двете му крака от тук до тук изсъхнаха, станаха черни. И той викаше на леглото: горя, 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 яниум, горя. И след една седмица същия човек умря. Да, същия човек умря. Аз се оплаших. Казвам: Господи, какъв жив Господ си ти. Какъв реален Господ си ти. Библията казва, че който ни докача нас, докача зеницата на Бога. Някой ако купи по окото ти и бърка в окото ти, ще седиш ли спокоен? Айде да идвам сега при тебе и да бръкна с пръста си в окото ти. Ще седиш ли спокоен? Никой няма да позволи да му бъркат в окото. И Бог няма да позволи да му бъркат в окото. Ако ти стоиш верен в ситуацията, ако ти стоиш верен на Бога в цялата история, Бог ще те защити. И не само ще те защити, Той ще накаже човека, който крои зло към тебе. Човека умря, аз се оплаших. Зрели християни са хора, които нямат злоба в себе си. Зрели християни са хора, които живеят Словото на Бога на тази земя. Зрели християни са хора, които приличат на Исус. Като погледнеш тях, погледнеш Исус, техният живот прилича на Исус. В едно село отишли едни мисионери и те започнали да благовестват и да разказват за Исус. И са говорили колко чудесен е, колко мил е, колко кротък е, колко любящ е, колко смирен е, колко добър е, колко грижовен е нашия Господ. И те говорили и обяснявали за нашия Господ.
И хората от селото се обърнали към мисионерите и са казали, ние го познаваме. Той всяка седмица идва тук при нас. Същия човек, за когото вие разказвате, всяка седмица идва тук при нас. А това е бил един наш скъпоценен брат, лекар, който отивал всяка седмица в това село и безплатно си грижил за болните в това село. Миел им раните, слагал им инжекции, лекувал ги. Толкова много неговия живот, толкова много неговия характер се променил, че когато са описвали Спасителя, хората са помислили, че за него става въпрос. Ето това е съдбата на всеки един от нас. Ето това е съдбата на всеки един от нас. Нашия характер трябва да се промени. Нашия характер трябва да стане като неговия характер. Ние трябва да приличаме на Исус в ситуациите. В самите обстоятелства, в които минаваме, ние трябва да приличаме на Исус. Когато видят нас, да кажат, това са различни хора. Нещо има в тези хора. Аз ви благославям, скъпи брати и сестри. Благославям ви всички ние да достигнем пълната зрялост. Алелуя! Благославям ви, казах благославям ви. Кажете амин. Когато казвам благославям ви, не сте ли съгласни да бъдете благословени? Не сте ли съгласни? Айде по-смело, кажете амин. Аз ви благославям да достигнете пълната зрялост. Да достигнете пълната мярка на Божия Син. Да достигнете ръста на Божия Син. И да станеме напълно като Божия Син на тази земя. Нека Господ да ви благослови. Благодаря ви, скъпи брати и сестри. Алелуя. Ей. Ей, алелуя. Алелуя. Ей, алелуя. Амин. Алелуя. Ей. Баторхан, може ли сега да увеличиш малко китарата? Алелуя! След такава чудесна и прекрасна проповед, вярвам, че всеки един човек е разположен да се е за Господа. И най-щастливите хора са тези, които дават. Даващите хора са най-щастливите хора. Аз съм го изпитал от личен опит. И вярвам, че Бог ни е създал за това. Да даваме. Най-вече на Бог. И вярвам, че ние когато му даваме, Господ отваря небето си и не остава дължен на никой един.
Той благославя толкова много. Вярвам, че много братя и много сестри са преживяли това нещо. Когато ние даваме Бог до такава степен ни отвръща, че просто самият ние оставаме очудени от това, което Бог прави в живота ни. Начина, по който Бог отваря врати, са изумителни. Така че, брати и сестри, нека всички заедно да се изправим. Нека да се приготвим дарението. И вярвайте, това, което ще сеете за Божието царство, то никога няма да се изгуби. Никога. Това е най-добрата инвестиция. Да даваш на Бог. Халелуя. И ще имаш вечен живот. Ще имаш вечно съкровище, което никой един човек от земята няма да може да го изгуби. То се запазва като депозит в небесното царство. Халелуя! Нека Господ Бог да ви благослови. Алелуя! Има една подходяща песен тази вечер. Аз искам да бъда като Теб, Исус. Аз искам да бъда като Теб. Да бъда добър съд в ръката Ти. Аз искам да бъда като Теб. Аз искам да съм като Теб. Исус, аз искам да съм като Теб. Да бъда добър съд в ръката Ти. Аз искам да съм като Теб. Да бъда добър съд в ръката Ти. Аз искам да съм като Теб. Аз искам да съм като Теб. Исус, аз искам да съм като Теб. Да бъда добър съд в ръката Ти. Аз искам да съм като Теб. Да бъда добър съд в ръката Ти. Аз искам да съм като Теб. Ти си моята любов. Ти си моята любов, на която искам всичко да дам. Исус, Ти си тъй велик. Исус, Ти си тъй велик. Ти си моята любов, на която искам всичко да дам. Исус, Ти си тъй велик. Исус, Ти си тъй велик. Моето сърце нов живот вложи. Нека стане то, както Твоето. Моето сърце нов живот сложи. Нека стане то, както Твоето. Ти си гранчарят, аз клината, ново създание мене сътвори. Моето сърце нов живот сложи. Нека стане то, като Твоето. Моето сърце нов живот сложи. Нека стане то, като Твоето.
Любовта е много важна в християнския живот. Ако не я притежавам, не съм аз истински в Христа. Любовта е много важна в християнския живот. Ако не я притежавам, не съм аз истински в Христа. Любовта не мога без нея, тя е лъч светлина, моята грешна душа. Любовта не мога без нея, тя е лъч светлина, любовта. Искам, Господи Исусе, да запазя любовта, дори дарби да загубя, нека остане любовта. Искам, Господи Исусе, да запазя любовта, дори дарби да загубя, нека остане любовта. Любовта, не мога без нея, тя е лъч светлина, моята грешна душа. Любовта, не мога без нея, тя е лъч светлина, любовта. Нека всички да издигнем любовта си към Христа, който няма в сърцето, нека поиска от Христа. Нека всички да издигнем любовта си към Христа, който няма в сърцето, нека поиска от Христа. Любовта, не мога без нея, тя е лъч светлина, моята грешна душа. Любовта, не мога без нея, тя е лъч светлина, любовта. Любовта, не мога без нея, тя е лъч светлина, моята грешна душа. Любовта, не мога без нея, тя е лъч светлина, любовта. Любовта е много важна. Любовта е много важна. Християнския живот. Ако не я притежавам, ако не съм истински в Христа. Не съм аз истински в Христа. Любовта е много важна в християнския живот. Ако не я притежавам, не съм аз истински в Христа. Любовта, не мога без нея, тя е лъч светлина, моята грешна душа. Любовта, не мога без нея, тя е лъч светлина, любовта. Амин. Вярвам, че всеки един от нас е благословен, така че нека Божието присъствие и Божията любов останат в сърцата ни. Нека Господ Бог да ви благослови.
Събранието е свършило.